Стана ни да завършим с вас днес последния частен случай. Това, което ние разгледахме с вас като частен случай, като първи частен случай, това беше проблема за това как се определя победител в класация при безвъзвратен, съответно при възвратен подбор. Сега тук ще напиша втори частен случай. Идва под номер пето римско. Второ следствие даже ще бъде не частен случай. Което второ следствие, колкото и да е странно, тъй като ние тук говорим за представителни извадки, за непредставителни извадки, това второ следствие се отнася за точно за ситуацията за представителни извадки, защото ние сме говорили с вас в курса по статистика втора част, че когато ние планираме една извадка, ние обикновено ние планираме като представителна. Но различни неблагополучия на терен могат да доведат до това, че тя в крайна сметка може да стане непредставителна. И всъщност тези неблагополучия са свързани основно с неоткриването на хората, които са попаднали в извадката и респективно другото неблагополучие, човек, който е открит, да откаже да участва. Така че тук имаме неотговорили. Сега дали тези неотговорили са поради откриване или поради откази, а в крайна сметка имаме така иначе неотговорили. Коментирахме с вас тогава, че нали, е забранено заместването. Трето условие за представеност на извадката е забранено заместването, което означава, че ако ние заместваме, ето ви едно неблагополучие на терен, което ще доведе до това, че извадката от представителна ще стане непредставителна. Но също така коментирахме с вас, че ако ние откажем да заместваме, тогава пък дела на неотговорилите може да стане много висок и съответно това също дискриви резултата, защото ние писахме тогава, сега ще го напиша тук обаче като формула, писахме тогава, че тъй като извадката е планирана като представителна, то ние очакваме неизвестния параметър да е приблизително равен на оценката, която ще получим от извадката. Обаче от своя страна оценката, получена от извадката, тя пък се явява претеглена средна от две оценки. Едното е оценката на отговорилите, и теглото, което участва в това осредняване, е всъщност дела на неотговорилите. Тоест, броя на отговорилите, секунда само, тук N отговорили, броя на отговорилите към общия обем на извадката. А съответно, другата осреднявана величина, тя пък е оценка на неотговорилите и съответно теглото пък е дела на неотговорилите. Така че тук ще имаме броя на неотговорилите към общия обем на извадката. И всъщност ние не знаем оценката на неотговорилите каква е. Само тук да го напиша, цялата формула да я напиша с черен цвят. Нали, това не е нещо, което ще използваме като крайен резултат. Ние всъщност тази оценка не я знаем. Всичко друго знаем. Знаем съответно оценката на тези, които са отговорили. Знаем обема на извадката, знаем броя на тези, които са отговорили. Съответно, пък ние ще знаем и след като знаем общия обем на извадката и знаем колко са отговорили, значи знаем и колко са неотговорили. Единственото, което не знаем, е оценката на неотговорилите. И когато дела на неотговорилите стане много голям, това означава, че в това претеглено осредняване тази оценка вече става важна, а ние не я знаем, тя е неизвестна.
Ако дела на неотговорилите е малък, тогава ние можем да пренебрегнем тази оценка, защото тя влиза в осредняването с малко тегло и тогава оценката на отговорилите ще бъде приблизително равна на оценката в планираната извадка, а съответно оценката в планираната извадка ние очакваме да е приблизително равна на параметъра, защото пък параметъра, защото пък извадката е планирана като представителна. Нали? Това е свойство на представителната извадка, оценката да е приблизително равна на параметъра. Сега, какъв проблем би могъл тук да възникне? Тук би могъл да възникне един проблем, свързан с това, че ние не можем, или поне за сега, нямаме точна граница. Колко малко, казваме малък дял на неотговорилите, обаче колко малък? 5% малко ли е? 10, 12, 15? Така че всъщност тази формула, нали, тя е известна, нали, всички работят с нея, обаче задачата в случая е да дадем някакво количествено измерение на това колко да бъде този дял. Тоест какъв дял на неотговорилите е приемлив и съответно какъв дял на неотговорилите вече става неприемлив. Като мине някаква граница, вече става прекалено голям и съответно вече оценката на отговорилите започва да се държи различно. Тоест нейната грешка спрямо оценката в планираната извадка вече става прекалено голяма. Така че аз тук ще напиша второто следствие, дял на неотговорилите. Да, и сега тук ще модифицираме ето тази формула, тези формули, които бяха за оценка на относителен дял при големи генерални съвкупности, ето голяма генерална съвкупност и безвъзвратен подбор. Защо безвъзвратен подбор? Ами защото когато ние откриваме някакви хора, които са попаднали в извадката, ние ги анкетираме само веднъж. Примерно имаме 1000 човека попаднали в извадката, от тях 50 не сме намерили, но другите 950 ние ги агитираме само веднъж, така че подборът е безвъзвратен. И всъщност аз ще използвам същите тези формули, които са тук, само ще променя означенията, защото вече говорим за не за извадката спрямо някаква генерална съвкупност, а вече говорим за реализираната извадка спрямо планираната. Тоест, вече на мястото на генералната съвкупност идва планираната извадка, а на мястото на извадката идва реализираната извадка. Тоест, искаме да измерим големината на грешката на реализираната извадка спрямо планираната извадка. Тоест, ето тук искаме да кажем с колко тази оценка, която бихме имали, ето тази оценка, която бихме имали, нека я направя с някакъв цвят, да кажем зелено, се различава от оценката, която сме получили. Едната оценка е тази, която бихме имали, ако си бяхме изпълнили извадката така, както сме планирали, а другата оценка е тази, която реално сме получили. Оценката, която ние реално разполагаме и с която работим. Така че оценката в планираната извадка вече ще отбележим с латинското пи, както обикновено правим. А оценката от реализираната извадка ще отбележим пак с латинското пи, само че ще изложим тук ето този знак, който много често се използва за оценка. По същия начин, генералната съвкупност, вече ролята на генералната съвкупност се играе от планираната извадка, така че отдолу ще е малко, а отгоре ролята на извадка всъщност играе реализираната извадка, така че тук ще сложим отново този символ. Така че по този начин ние определяме колко е най-малката възможна оценка в планираната извадка, която бихме получили, ако реализираме планираната извадка така, както сме я планирали. Без заместване и без неотговорили. И съответно, променяме формулите и на другите, на другите места, там където вече става дума за максималната възможна стойност. Така че навсякъде вместо
извадката, слагаме реализираната извадка, вместо генералната съвкупност, слагаме съответно планираната извадка. Така че тук ще стане делта пи и тук ще стане 1 върху n малко. Сега и това 1 върху n малко зависи пак от това колко ни е голяма извадката. Тук вече няма да пишем клонящо към 0, защото там беше за n голямо, за обема на генералната съвкупност. Вече това може да бъде изчислено колко е. Значи тук е n малко минус, т.е. разликата между обемите на планираната и реализираната извадка, която вече също не е много голяма като стойност. И сега най-важното в случая това е да моделираме формулата спрямо за функцията на разпределение спрямо реализираната извадка и планираната извадка. Т.е. навсякъде отново във формулата трябва да заместим n малко с обема на реализираната извадка, n голямо с обема на планираната извадка. Ето, или както го бях написал тук с разкриването на скобите и с това, че тези, които са в червено, всъщност са равни на максималната възможна стойност. Това води до едно, в крайна сметка, опростяване на всички формули по-нататък. Така, и разбира се, да видим какво ще стане. Латинско пи, минус латинско пи, надолу, само долу трябва да извършим подмяната на обемите. И това вече е крайният вид на формулата. Сега, и тук, нали, ние си спомняме каква е задачата. Нашата задача е да дадем количествен израз на допустимия дял на отговорите. Т.е. тази граница, под която дела на неотговорилите е окей, а съответно над която вече дела на неотговорилите е прекалено голям. И така, най-напред ще направим две неща с вас. Ще изчислим разликата между двете крайни стойности, т.е. целият диапазон максимално възможен от до, значи границата между най-голямата и най-малката стойност. И да видим какво ще стане. Така, аз прехвърлих най-голямата, сега да прехвърля и най-малката. И всъщност имаме един компонент, който се повтаря веднъж с плюс, веднъж с минус, така че в крайна сметка резултатът е ето този. И съответно, когато резултатът е ето този, какво получаваме? Ние получаваме, че диапазона между най-голямата и най-малката възможна стойност на оценката в планираната извадка всъщност е равен на дела на неотговорилите. Защото броя на отговорилите към общия брой ни дава дела на отговорилите, единица минус ни дава дела на неотговорилите. Така че, примерно, ако имаме 3% неотговорили, съответно разликата между най-голямата и най-малката възможна стойност ще е 3% пункта. Обаче, ако имаме 20% неотговорили, тогава разликата между най-голямата и най-малката възможна стойност на оценката в планираната извадка ще бъде вече 20% пункта. И виждате, че тук нещата са директно съответстват. Тоест, ние трябва да кажем все пак колко да бъде. Но
Ние тук говорим за най-голямата и най-малката възможна стойност. Аз само ще ви припомня, за целта съм отворил тук работния файл, че тук имаме еоразпределение. Нали, коментирахме с вас, че при непредставителни извадки разпределението на плътността на разпределението на относителния дял всъщност е еоразпределение. И ние за това взимахме 95% само от едната страна, само от ляво. И съответно отрязвахме 5% от дясно. Виждате, че ако ние зададем диапазон между най-голяма и най-малка стойност, тези тук най-десните стойности, те ще са много малко вероятни. Така че можем и тук да поставим условието тази функция да ни бъде равна на 95%. Така че може да кажем, че искаме функцията на разпределение да бъде равна на 0,95 или 95%. Само че аз тук ще го напиша по-общо. Ние с вас сме писали, че това е вероятността P, или също така сме писали, че това е единица минус алфа, където алфа е риска за грешка от първи род. И всъщност, ако имаме 95% вероятност, това означава, че алфа ще е 5%. Сега, защо ги пиша по тези два различни начина? Защото, припомням, че тук функцията на разпределение, тя директно си има едно минус вътре в нея. Едно минус. И ако сложим тук тази част, която е с алфа, това е едно минус, което е отпред, и това е едно минус, което е пред алфа, ще изчезнат и всъщност ще остане само алфа, а във формулата това е едно минус няма да го има. Така че ще копирам отново формулата за функцията на разпределение, като ще махна всичко излишно. Напиша, че ние искаме това да бъде единица минус алфа. Съответно, така да означим вероятността. Нека отново всичко това да стане с черен цвят, защото това все още е междинна формула. От тук какво следва? От тук следва, че това минус едно, което е от едната страна, и това, което е минус едно, което е от другата страна, отпада. Тъй като нещо на степен е равно на алфа, това пък означава, че самото нещо, което е вътре, тази дробната част, ще бъде равна на съответния корен от алфа, тъй като е на степен m минус 1, значи ще бъде m минус първи корен от алфа. Така. И всъщност ние получаваме една формула, която в числител е съответно разликата между максималната стойност и пито, което ние искаме да видим какво е. И от тук бихме могли да изчислим самото пи, на колко е равно. Нека да го напишем. А след като имаме дроп, това означава, че числителя в случая ще е равен на знаменателя по ето този корен тук, който е дясно. И тук пък
Нали, пак казвам, това пи, което удовлетворява изискването да сме точно на 95% вероятност, то ще бъде равно нали, все едно то остава от местим го в дясно, а това, което остане в ляво, ще бъде максималната стойност минус ето това. Сега, и това е пито, което ние сме изчислили като горна граница на доверителния интервал. Само, че самия доверителен интервал, неговата ширина пък ще бъде тази горна граница минус най-малката възможна стойност. Нали, говорим отново за L разпределение. Така че, като изчислим къде попада това пи, разликата между него и началото всъщност ще ни даде ширината на интервала. Така че просто взимаме пи минус пи минимум и съответно това пи го намерихме колко е. Ето го. А пи минимум също сме го намерили колко е. Нали, горе сме написали формулата за него. И тук бихме могли отново малко да я опростим тази формула. За да я опростим, най-напред малко трябва да я усложним, т.е. да заместим най-голямата стойност по формулата. Ето това. Минус всичко друго, което вече написахме. И отново един и същи компонент присъства два пъти, веднъж като плюс, веднъж като минус. Тоест той ще изчезне и ще остане само ето това. А всъщност, ако ние тази първа част я сложим в скоби, тя ще съвпадне с това, което е в скобите, така че може да излезе като общ множител пред скоби, а вътре в скобите ще остане единица минус този корен. И всичките тези неща, които направихме, ние отново достигаме до една формула. Сега тази формула вече ще я копирам и ще извадя само нейните крайни части, лявата и дясната част, всичко междинно ще го махна, защото тази формула вече ще я сложа с, няма да е с лилаво, примерно с зелено, защото от нея вече можем да изведем две други формули. Какво имаме в тази формула? От едната страна, това, което е пи минус пи минимум, всъщност, ние ширината на доверителни интервал. Сега, аз тук ще напиша ширината на доверителни интервал, че е два пъти делта, два пъти грешката. Като само казвам, че това означение два пъти грешката го пренасяме по инерция от представителните извадки. Защото при представителните извадки, вие знаете, използваме симетрично разпределение. Или Т разпределение, или нормално разпределение, но и двете разпределения са симетрични, което означава, че ние правим оценка плюс-минус грешка. И след като правим оценка плюс-минус грешка, това означава, че ширината на доверителния интервал е два пъти грешката, защото грешката веднъж има в плюс, втори път има в минус, така че ширината на интервала е равен на два пъти грешката. Тук не е така. Тук не е така, защото интервала не е симетричен, както сме говорили с вас, т.е. разпределението не е симетрично и съответно интервала е само от едната страна, в случая само от ляво. Но за улеснение така запазваме това означение. Значи означението два пъти делта показва ширината на доверителния интервал. Така че от едната страна ние имаме, даже аз ще го направя и така, това два пъти делта, ще го напиша още тук.
за да може да остане най-простия вид на формулата. Ето това е. От едната страна ние имаме ширината на доверителния интервал. А от другата страна имаме дела на неотговорилите и съответно още един множител, в който участва риска за грешка и съответно участва броя на разновидностите на признака. И от тук тази формула можем да я изразим по два начина. Всъщност, единия начин ние вече сме го направили, така че не беше правилно да бъде в зелено, нека да си бъде в лилаво. Единия начин вече сме го направили. Изразили сме ширината на доверителния интервал, респективно грешката, като функция на дела на неотговорилите. И това какво означава? Означава, че когато вие вече сте направили едно изследване, знаете колко е дела на неотговорилите, знаете съответно колко разновидности има признака и знаете какъв риск за грешка сте избрали, обикновено 5%, вие лесно може да изчислите какъв ви е размера на доверителния интервал, каква ви е ширината на доверителния интервал и да прецените доколко оценката от реализираната извадка се различава от оценката на планираната извадка, такава каквато бихме получили, ако си бяхме реализирали планираната извадка на 100%. Така че всъщност това два пъти делта, това измерва възможния диапазон на отклонението на оценката в реализираната извадка спрямо планираната извадка. И пак казвам, когато вие вече сте направили едно изследване, съответно вие можете да оцените на база на реалния получен брой, на реалния получен дял на неотговорилите, да оцените съответно размера на разминаването, на възможното разминаване, нали? Защото грешката винаги дава най-голямото възможно разминаване, да оцените размера на възможното разминаване на оценката от реализираната извадка спрямо оценката на планираната извадка. А другото, което може да направим с тази формула, е да я изразим спрямо дела на неотговорилите. И тогава дела на неотговорилите пък ще бъде равен на ширината на доверителния интервал, два пъти делта, върху ето тази част тук, която съдържа в себе си риска за грешка от първи род и съответно броя на разновидностите на признака. Тази формула пък е удобна, защото тя ни дава точно отговор на въпроса какъв е допустимия дял на отговорите. Тоест, още дори преди да сме започнали едно изследване, ние може да изчислим какъв е допустимия дял на отговорите, защото ширината на доверителния интервал е нещо, което ние с вас сами определяме. А пък съответно, броя на разновидностите на признака го знаем, тъй като ние си познаваме анкетната карта, знаем какви въпроси има вътре и с колко възможни отговора са те. И също така, риска за грешка от първи род също е нещо, което ние сами субективно определяме. Така че ние всички тези неща ги знаем предварително, което означава, че ние предварително можем да кажем какъв е приемливия дял на неотговорилите. И тук да ви припомня, че ние обикновено в социологическите изследвания като грешка използвахме три пункта. Коментирахме с вас многократно тези три пункта. И това означава, че ширината на доверителния интервал е 6 пункта. Като тези три пункта, искам пак да ви припомня нещо от курса по статистически методи втора част, те са изчислени при 50% относителен дял. Тоест, когато относителният дял е 50%, тогава грешката, разбира се, при представителни извадки говорим, тогава грешката е най-голяма и за това взимаме точно най-голямата възможна грешка. Разбира се, при всички по-малки относителни дялове,
ние трябва да имаме и по-малка грешка. Нали? Ако ние сложим на един 50% относителен дял плюс минус 3, ще получим от 47 до 53 този диапазон, който за 50% относителен дял е приемлив. Но ако сложим за 3, за 3% същата грешка плюс минус 3, ще получим интервал от 0 до 6, което за самия относителен дял от 3% вече може да се окаже прекалено голяма грешка. Така че при по-малки относителни дялове, този размер, който сме заложили от плюс минус 3% пункта и съответно ширина на доверителния интервал от 6% пункта, може да се окаже прекалено голям. Така че това, което ние получаваме тук, е максимално допустимия размер на отказите. А това, че той е максимално допустим, означава, че ако имаме дял на отказите по-голям от него, това вече е лошо. Но ако имаме по-малък, това може да е добре за големите относителни дялове, но може да не е много добре за малките. Затова, макар че това го правим предварително, преди още да сме направили изследването, след като направим изследването и след като вече знаем какви реални относителни дялове сме получили, тогава е добре да направим тази оценка. От една страна да направим оценката на ширината на доверителния интервал и да видим колко е широк той, а от друга страна да си сметнем най-малката и най-голямата възможна стойност и разбира се да сметнем ето това пи тук като граница на доверителния интервал, ето това, което го изчислихме с вас, като горна граница, за да видим все пак от колко до колко. Защото в единия случай може да се окаже, че, пак казвам, 6% пункта разлика е от 56 до 62 и това да е окей, а в другия случай 6% пункта разлика да е от 2 до 8 и това изобщо да не е окей. Защото самите относителни дялове са много малки в единия случай и сравнително големи в другия случай. И така, тук директно ще направим това, което направихме като формула, защото аз в тук в работния файл ще отворя още един лист и вие може да си отворите още един лист. Можем в първата колонка да нанесем M, тъй като, както виждате, тази делта, която ние задаваме, е избираме субективно. И ще изберем 3% като делта. Алфа също го избираме субективно, т.е. ще изберем 5%, както обикновено правим. Единственото нещо, което не избираме ние субективно, зависи от самите въпроси, това е броя на възможните отговори. Така че броя на възможните отговори на един въпрос, знаете, най-малката стойност може да бъде 2, така наречените дихотомни признаци, но може да бъде и повече от 2, така че ние можем да си зададем колкото искаме. Примерно, айде, тук се виждат, хубаво ще се видят 13. Тоест, ако имаме въпрос с две разновидности на отговора, какъв е максимално допустимия дял на отказите, ако имаме въпроси с 3 отговора, какъв е максимално допустимия дял на отговорите и така нататък. И съответно, тук ще дадем точно този дял на отказите. Даже, айде да го напиша, максимално допустим. Максимално допустим дял на отговорите. Сега, гледаме формулата. Имаме дробна черта. Отгоре е 2 пъти делта. Значи пишем 2 по 0,03. Нали, това е грешката от 3% пункта, делено на. Отдолу имаме единица минус. След като отдолу имаме единица минус, трябва да отворим скобата. Пишем 1 минус. Съответно, корен, някакъв корен от алфа. Значи най-напред пишем алфа, която е 0,05, което съответства на 5%. А корен, тъй като това трябва да го сметнем в Excel-а, в математиката корен
Всъщност това е все едно повдигане на дробна степен. Така че вместо да пишем m минус първи корен от алфа, ние можем да напишем алфа на степен 1 върху m минус 1. Така че това е друг начин да обозначим корена, който си ни помогне в Excel, разбира се. Съответно, не е този екселски файл, съответно повдигаме на степен, както казах предния път, повдигане на степен е този символ, който е Shift и 6, клавиша Shift от клавиатурата и бутона за шестицата, а тъй като имаме едно върху, трябва да сложим скоби, слагаме едно върху, а тъй като в скобите е минус 1, трябва пак да сложим скоби, значи тук става m е A2 минус 1. Затваряме едните скоби, вторите, третите и сме готови. Сега само ще превърна този резултат в проценти и ще го копирам додолу. И вече виждате при различен брой разновидности на признака какъв е максимално допустимия дял на отговорите. Тази граница, за която говорихме в началото, ако дела на отговорите е по-малък, значи смятаме, че е добре. Разбира се, за по-малки относителни дялове тази граница трябва да се коригира и ще падне още по-надолу. А ако максимално допустимия дял на отговорите е над тази граница, вече го смятаме като неприемлива стойност. Така, и сега, ако вие във вашата анкетна карта, тъй като в анкетната карта вие сте направили много въпроси, нали, не е само един въпрос, а ако имате дихотомни въпроси, въпроси само с два отговора, тогава това е вашата цел. Не бива да допускате дела на неотговорилите, само че тук не на отговорилите, а на неотговорилите горе. Неотговорилите. Значи не бива да допускате дела на неотговорилите да надхвърля 6,3%. Ако нямате дихотомни въпроси, а съответно имате въпроси, които са с 3 отговора и други, които са с повече от 3, тогава не бива да допускате дял на неотговорилите над 7,7%. Ако съответно нямате въпроси, които са с 2 и 3 отговора, а имате само с 4 и повече отговора, тогава пък не бива да допускате дял на неотговорилите, който е над 9% и половина и така нататък. Така че, като си познавате анкетната карта и знаете броя на отговорите на всеки въпрос, разбира се, вие ще смятате спрямо най-малкия брой отговори. В зависимост от това какъв е най-малкия брой отговори, ще получите една граница, съответно при която не бива да бъде надхвърлена. Една граница на дела на неотговорилите. Сега, от друга страна, аз казах тук, че вие нали, може да си изчислите диапазона на доверителни интервал, ширината на доверителни интервал. Като имате минималната и максималната стойност, за всеки един отговор да зададете тези граници от до. Каква е най-малката възможна стойност на оценката в планираната извадка и каква е тази стойност, която ви задава 95% граница. Може би тази стойност, да, ето тази формула, която е за стойността, която задава 95% граница, също ще я обознача с лилав цвят, за да е ясно. И съответно ще я можем да изчисляваме всеки път при всяко конкретно изследване. Но тъй като е доста трудоемка работа да го правим за всеки един възможен относителен дял, това означава за всеки един въпрос и абсолютно за всеки един отговор на този въпрос, то ние можем да използваме тези стойности, които получихме тук,
като ориентир. Да кажем, ако в нашето изследване ние сме постигнали 10% дял на неотговорилите. 10% и виждаме, че границата 10 попада между 9,5 и 11,4. Тоест между 4 разновидности на отговорите и 5 разновидности. Което какво ни позволява да кажем? Позволява ни да кажем, че всички наши въпроси, че всички въпроси в нашата анкетна карта, които имат 5 и повече отговора, съответно това, което получаваме от извадката, това, което получаваме като оценка от извадката за тези въпроси, ето тази оценката на отговорилите, че тази оценка се разминава сравнително малко с оценката, която бихме получили, ако си изпълним извадката на 100%. И съответно, тъй като оценката на планираната извадка е приблизително равна на параметъра, то може да кажем, след като нашата оценка е приблизително равна на оценката на планираната извадка, тя е приблизително равна на параметъра, значи нашата оценка е приблизително равна на параметъра. Обаче, за въпросите, които имат 2 отговора, 3 отговора или 4 отговора, вече това не може да го кажем. Тоест, ние можем да сме сигурни, че всички въпроси, които са с 5 и повече от 5 отговора, са достатъчно точно оценени от нашата извадка. Въпреки това, че имаме 10% неотговорили, но че въпросите, които имат 2, 3 и 4 отговора, вече не са достатъчно точно оценени от извадката, т.е. разминаването между оценката от извадката, от реализираната извадка и оценката от планираната извадка, вече е достатъчно голямо, за да не можем да твърдим, че между двете има приблизително равенство. А щом тук между оценката от планираната извадка и оценката от реализираната извадка няма равно и няма приблизително равно, то няма как и оценката на реализираната извадка да бъде приблизително равна на параметър. Така че виждате, използваме отново теорията, която развихме с вас за непредставителни извадки, за да можем с нейна помощ да видим пък как можем да решим този проблем. Проблема с намирането на количествената граница на дела на неотговорилите и съответно какъв дял на неотговорилите може да смятаме за приемлив и какъв дял на неотговорилите може да смятаме за неприемлив. Така че това е това второ следствие, което